свършиха другия път. Да.
Качвай се. Тръгваме. И ние благодарим. Не връщай, ще си говорим. Именно този огромен интерес ни вдъхновява изключително много и гледката на толкова много пълни вагони е просто незаменима. Днес ние заедно тук отбелязваме това, как преди 100 години е възникнала една идея,
която в следващите десетилетия е оформила облика на целия регион, от Тракия през западните Родопи, чак до Пирин. Само преди месец се навършиха 90 години от пускането на първия влак от Саран Бей до Лъджане Каменица, или с днешните им имена Септември Велинград. На 9 декември миналата година пък отбелязахме 70 години от откриването на последния участък – Банско Добринище, с който линията достига и максималната си дължина от 125 км. До всичко това се стига, след като в есента на далечната 1916 година се ражда идеята за железен път през непристъпните Родопи. Ето, че век по-късно реализираната идея все още е жива. И за това трябва да благодарим на всички онези хора, участвали в строежа и развитието на тази ЖП линия, които с себеотрицание и ентусиазъм са дали част от себе си, а в някои случаи дори целия си живот, за това линията да я има и днес. Поклон пред тези хора, които са придали истински смисъл на живота си. А защо ние правим днешното събитие? Една от основните цели на фейсбук страницата и сайта Родопската теснолинейка е популяризирането на линията като туристическа дестинация. Също цели и това събитие – да привлечем хората, да покажем, че към периодично гласената за закриване линия има интерес, че тя е жива и обществото се вълнува от нея. Също така искаме да зарадваме местните хора и вече пенсионираните и служители, които от години не са виждали толкова пълен влак с толкова много вагони. Искаме да променим представата, че линията запада и че няма смисъл от нея. Да се знае, че докато ни има нас всички заедно, ще има и тази линия, защото заедно можем да я опазим и да я предадем на онези, които идват след нас. Може би вече сте забелязали, че на днешното събитие няма политически фигури, формални благодарности и обещания за просперитет и светло бъдеще. Това е така, защото всичко, което го правим от сърце, без заплащане, без лицемерие, само в името на нашата кауза. Искаме да покажем, че ние, гражданите, се интересуваме от линията и ние сами сме готови да се грижим за нея в случай, че политиците не желаят. Показваме, че сами можем да обещаем на себе си просперитет и да го изискаме от тях. И вашето многобройно присъствие днес го доказа. Именно по този повод вече сформирахме издружение за теснолинейката, което от тук нататък ще стои зад нашите страници, сайт и други инициативи. Много от вас, вероятно, вече познават Кристиян Ваклинов и това, което от години той прави за теснолинейката. С годините все повече хора се присъединихме към него и му помагаме, обединени от общата цел – развитие и популяризиране на теснолинейката Септември Добринище. Със сдружението той вече няма да бъде сам пред институциите. Ясно ще се види, че идеите и исканията му не са негова лична прищявка, а каузата обединява все повече хора. А какви изобщо са резултатите от дейността ни до момента? Факт е, че за изминалите 4 години линията устойчиво се превръща в предпочитана туристическа дестинация не само за чужденци, с което сме свикнали, но и за българите. Успяхме да извадим теснолинейката от нарицателното просто влак, което в представата на българина, за съжаление, е натоварено с множество негативи днес. Виждаме, че можем да върнем интереса към влака като превоз, да припомним, че железницата е наша, не на държавата, и вместо да търсим начини да изкараме губеща и ненужна, ние трябва да сме взискателни и настойчиви, докато покрие тя нашите изисквания. Вижда се, че теснолинейните влакчета са изненадващо пълни след дълги години затишие. През миналите години се направиха много неща по линията, понякога въпреки властта, а понякога и благодарение на пълните съдействия и подкрепа от хора на ръководни постове в институциите, за което сърдечно благодарим и се надяваме в бъдеще да имаме все повече поводи да работим заедно. А що се отнася до самото Родопски влакче, то вече 90 години проправя своя път през непристъпната планина. С годините стотици хиляди усмивки и загрижени изражения са се отразявали в стъклата му. И така пътник след пътник, влак след влак, година след година. Толкова истории са се случили за този век време, толкова съдби са се крепяли върху този гръбнак на обществения живот в района, че в днешния ден не трябва друго, освен да оценим всичко това и тази линия по достоинство. Защото всеки човек успял да се докосне до всичко това, да почувства магията заклещена в тези 760 мм, не би могъл да измери линията Септември Добринище само в приходи и разходи.
Защото половината от прихода на тази линия се влива директно в душата на хилядите хора от България и света, идващи всяка година, за да потънат в дебрите на планината и природата. Затова нека си честитим това, което с най-голяма сила празнуваме днес. Че сме успели да съхраним тези 100 години история и да си пожелаем заедно на всяка цена да пазим последната българска теснолинейка, за да позволим на още хора да се докоснат до нея и тя да пребъде. Защото... Защото днес в нашите ръце е съдбата на това чудо на колела и само от нас зависи дали ще изпълним задачата си. Наш дълг към предшествениците ни е да обещаем, че ще пазим малката железница и ще се борим за нея така, както те, за да я завещаем и на тези след нас, защото тя е нашия подарък към бъдните поколения. Благодаря. Сега ще дам думата и на самия Кристиян, който разбира се също ще се обърне към вас. Аз много се вълнувам. Искам всъщност първо да представя тази жена. Елате, моля ви. Моля ви. Не сега. Тя е наследница на инженера, който е проектирал линията и ми се обади миналата седмица. Случайно, но аз казах, че това обаждане в последната седмица не е никак случайно и успяхме да се срещнем днес тук. Няма случайни неща. Не е случайно, много е важно, че сме заедно и всъщност така показваме позицията, която днес демонстрирахме. Искам да използвам момента просто да благодаря на всички вас, които сте тук, всички онези, които няколко нощи в депото просто направиха чудеса с тези локомотиви, за да бъдем днес тук всичките ние във влака и никой да не остане на септември. Да благодаря на всички онези, които искаха да дойдат. Да, благодарим им. Които щяха да дойдат днес, но нямаха възможност и може би ще слушат, ще гледат по телевизия и по медии. Когато отнесем духа на днешния ден и страната и може би по света, всички ние успяхме, аз не съм постигнал това, постигнали сме го заедно днес. И другото, което искам да кажа само е, че ако тези локомотиви, които днес ни теглиха, имат сърца, те може би имат метални макар сърца, те помнят два много тъжни момента и това е всъщност на 30 септември 2002 година първият локомотив в момента от композицията е карал последния влак от Пазарджик до гара Варвара, нашата теснолинейка, аз съм от Пазарджик, за тези, които не знаят, споменавам. А другият локомотив пък на 15 септември 2002 година също обслужва последния влак от гара Оряхово до гара Червен бряг, с което се закрива и втората, т.е. те са били три, другите две теснолинейки вече ги няма. Тя е закрита 2002 година, тези машини закриват. Надявам се, всъщност аз вярвам, че аз и вие и никой от нас няма да доживее момента, в който трябва да се изпрати поредната машина да закрие тази уникална линия. Благодаря ви. На всички хора от Добринище, които ни посрещат така любезно, и на всички пътници на този юбилеен влак, искам да напомня за името на един велик човек. Това е инженер Стоян Митов, който завършил в Германия инженерството си и след това се е завърнал в България, като е прекъсвал на няколко пъти изследването си, за да участва в Балканската война, в Междусъюзническата, в Първата световна война. След което е дошъл и е отстоявал с страшни усилия прокарването на тази железница в планината. Който аз съм архитект по професия, който има технически познания, може да ме разбере какво велико дело е направил с прекарването на линията в тази планинска местност. Това е наистина изключително нещо. Отделно от това, построяването е било изключително по стопански начин, със средствата на хората и с труда само на български работници. След като е построена и открита линията, той е работил и на много други места, като е тръгнал от най-ниското стъпало и се е издигнал до много високо стъпало в Български държавни железници, като при това е отстоявал позицията влаковите линии да свързват такива населени места, в които да се развива икономиката. Ето тук ние сме не само хората туристи, тук са хората, които живеят и работят покрай тази линия. Това е тяхната кръвна връзка с градовете. По тази причина искам да поменеме с добро
делото на инженер Стоян Митов и мисля, че за него ще се говори и за напред. Изключително съм благодарна на тези млади хора, на Кристиян Ваклинов, на цялото сдружение, на всички доброволци. В тях е надеждата ни. И на нас не остава нищо друго, само още веднъж да благодарим на всички гости, на организаторите. Много сме благодарни, че се състоя този мил празник за Добринище. Благодаря.